Това е предаването Документите, телевизията Европа. Може да ни слушате и по радио Европа новините сега. Темата днес, за тези, които сега се включват, е смазването, 50 години от смазването на прашката пролет. Продължаваме с, така да кажем, артилерийската подготовка на военната инвазия. Тя, разбира се. Не е в прекия смисъл а, артилерийска, но подготовката, която се провежда, обработването на а, реформаторите около Александър Дубчек, Млинар и другите, е а, много настоятелна. На 23 марта 1968 година се провежда среща, както казах, с а, петима от ръководителите на Прашката Пролет. Между другото, от българска страна представители са Станко Тодоров и Живко Живков, който тогава е втори човек след Тодор Живков. Самия Тодор Живков на тази среща на 23 март не присъства. Той е бил на другата среща на консултативния комитет на Варшавския договор на 6 и 7 март в Москва, където предлага, пак да повторим, предлага, първия, който предлага военна инвазия, не казвам военно решение, защото това не е решение. Това всъщност е а, пряка последица от това, което наричаме доктрината Брежнев. Да не пропусна да кажа две думи за нея. Доктрината Брежнев представлява всъщност доктрина на ограничение суверенитет. Тя започва своето действие от 65-та година, знае, че 64 октомври е свален Никита Хрущов, идва Леонид Брежнев, и той налага тази доктрина за ограничения суверенитет, която продължава действието си до една знаменита реч на Михаил Горбачов, който в края на Перестройката 1988 година каза, че на място на доктрината Брежнев в 1989 година, на място на доктрината Брежнев идва доктрината Синатра, като той се позова на една песен на Франк Синатра, всеки да поеме по своя път. И всъщност това беше. Паролата, която даде ясен знак на а, страните от източния блок, че той се разпада и тия, които бяха по-умни, го направиха по-бързо изгонването на а, своите национал-предателски партии комунистически. За жалост България, както имах възможност да подчертая, ние сме, не ставаме май за нищо друго, освен за лош пример. Една част от нас, другите сме съвсем нормални хора. Uh, но uh, в България това не се случи радикално. Помните 90-те години, че когато другите въвеждаха пазарни реформите 88-ма година, 9 в Польша вече имаше Тадел Мазовецки антикомунистически министр-председател. Тук нашите uh, така комунистически предатели, Живков беше още на власт, министр-председател Георгий Атанасов, изобщо се говореше за някакви фантасмагори, но това е причината да сме все още на опашката, защото чистим авгиевите обори на тези управления, не ами на тези наложени от вън окупационни управления, които бяха до 1989 година, а защо не и след това, до 1997 година, когато започнаха реални реформи, България управляваха хора, които нямаха нищо общо. Пак го повтарям, нищо общо с тези, които управляваха на, а, в бившия източен блок. Имам предвид в Чехия, в Словакия след разделението 93-та година, в Польша ми в Польша в момента няма никакви социалисти. Там все едно е минала ня, нечия а, така, някакъв тайфун политически и ги няма. В Унгария социалисти няма. Дори в една Швеция, където бяха много силно увредени от а, социализъм, и социал-демокрация, на последните избори тяхната дясна партия, която стои по-надясно от дясноцентристите, спечели 18%. Хубавото в България е, че от 10 години сме наложили строга карантина на тази небългарска партия, която БКП представлява. Техните наследници продължават да се кланят на булшевишки паметници на, паметници на масови килари и убийци с едно малко изключение от година и три месеца, за което надявам се да ви държи влага Другаря решарски и компания, защото виждате колко много неща, които в момента излизат като проблеми, всъщност са наследени от онова време. Ако щете дори събираемостта и публичните приходи и много други, не е тема да не се а, разводнявам. А, българската позиция е изразена от Живков на 6 след това на 8 май Брежнев кани Тодор Живков, Януш Кадър, Валтер Улбрих на друга среща. Поканени са и представители на Румъния, които обаче няма да участват в инвазията на 20 и 21 август, но не са поканени никакви представители от Чехословакия. И там ясно се казва, че за разрешаване на този проблем вероятно ще се наложи използването на военна сила. Между другото, съветите и техните най-близки сателити, като България, като ГДР и като Польша по това време, използват една тактика на лошия и добрия полицай. Част от тях говорят с дубчик и компания относително <към> така приятелски. Други се позволяват вече да използват заплахи. Между другото, в края на април, на 23 април 68 година, Тодор Живков е изпратен от Брежнев на посещение. Ето го титулният документ. Това е стенограма от разговора. Документът е много голям. Пак подчертавам за трети път. Който има интерес, ще му го изпратя в PDF формат, за да проследи целия дебат, да види колко коварен е диктатора Живков. Как се мазни пред дубчик, говори едно, а след това е най-големия ястреб на срещите на консултативния съвет на Комитет на Варшавския договор. А, интересен факт е, че по време на това посещение <същавайте> <същавайте> се подписва договор Международна република България и Чехословашката соцрепублика за дружба, сътрудничество и приятелство. Ето го този договор. И една от неговите клаузи е, че не трябва да има намеса в вътрешните дела на всяка една от двете страни. Иронично и в някаква степен е парадоксално, че. Подписването на този договор и последващото поведение на Народната република влизат в много директен конфликт, което за пореден път поставя въпроса доколко изобщо може да се вярва на писани документи и на договори, защото такива има много, но се оказва, че практическата политика, която те провеждат, е много по-различна от това, което се говори и подписва. Както казват западни дипломати, много често подписания договор с съветите и с Русия днес, не струва дори цената на хартията, на която той е подписан. Провежда се и пленум на Централния комитет на БКП, ето от партийния архив. Това е стенограма на дебатите по време на този пленум. Също много голям документ мога да го изпратя, защото е в електронен формат, за да проследите детайли. Интересно е, че на в този е, протокол могат да бъдат забелязани изключителни, но реакционни ретроградни изказвания на цяла плеяда хора, е, които днес не ги размахват като някакви е, едва ли не национални герои, като започнете от диктатора Живков и стигнете до е, нива доста под него. Сами ще ги прочетете в е, стенограмата от този пленум. Но така или иначе, Продължава а, играта на Котка и Мишка. А, провежда се вършавска среща на пете компартии, които са за разрешаване на чехословашкия казус. Започва вече много сериозна международна активност. В същото време да кажем, че в а, Париж, в Съединените щати започват масови бунтове. Там, разбира се, поради а, други причини, корено различни, на двете места и в Париж и в Вашингтон и в големи американски градове в основата стоят пацифистски, антивоенни или леви и крайно леви групи и групировки, структури, които в по-голямата си част са финансирани по същото време от съветите, които използват навлизането и затъването до някъде, не във военен смисъл да подчертая, на Съединените щати във Виетнамската война. Това е един от големите парадокси, че на практика. А, Съединените щати не губят военно-виетнамската война, те губят войната на свой терен вътре в а, Съединените щати, включително заради множество а, кампании, пропагандистски и активни мероприятия, които се провеждат от а, КГБ по това време. Понеже ще стане дума и за мероприятията, които провежда а, Комитет Государствена и Безопасности на съветите, този, който иска в големи детайли и на базата на Документи от а, м, самата, самия архив на КГБ, ако няма тази книга, издадена в 2001 година, да си я купи. Тайната история на КГБ или архивът на Митрохин. В България, при все, че е преведена от издателството, от издадена в 2001 година, тази книга е почти непозната за а, широката публика. Позната е на тесен кръг а, специалисти не се използва, не влиза в а, научни дебати, не се позовават на нея коментатори, анализатори, а отварям една скоба, за да обясня, защо, защо тя е толкова важна. Тази книга, авторът Василий Митрохин, е дългогодишен архивар в КГБ, т.е. той е човекът, при който е целият архив, включително оперативен и служебен на тогавашното а, <към> КГБ. Той, продължение на години, поема нечувания риск да копира повечето документи, които минават през него, на каква цена, крил ги е в пода на жилището си, след това ги изнася. И всъщност това е най-големия архив, който, на който може да се стъпи, за да се разбере цялата подривна дейност, която е имала външно-политическата разознавателна служба на КГБ. Първо главно управление, по страни, по континенти, по теми, ако щете, над 700 страници, както обичам да казвам, чисто злато. Това трябва да се познава от българските ученици. Не говоря за масовата публика, която трябва да знае този труд, защото той е епохален и разбива на пух и прах всички глупости, които днес се говорят и които опитват с задна дата дори вече да преработят доказвани преди години неща, като, например, участието на България в опита за убийство на папата. Стигаме до там, че има безброй доказателства, но не, това било а, измислица на ЦРУ. Убити Георги Марков поради цяла операция на някогашното първо главно на към, българската държавна сигурност, не, и това не било вярно. А, изобщо този откат назад е много, много, много опасен, защото той, освен, че ни лишава от разбиране за истинските факти, той води до едно промиване на мозъците и прави Част от българите много лесна мишена на ония отровен хор от а, сирени, отменно проруски, антиевропейски, антиамерикански, а, от които никой не е прокопсал. А, това трябва да, да ни е ясно. Толкова за м, дейността на а, КГБ в тази книга на Митрохин, между другото, една цяла глава е посветена на операциите, които подготвят инвазията в а, Прага по това време. Uh, на 26 април, 23-26 април е Живков, 9-11 август е Йосип Бростито, той дори е мобилизиран да обработва чешките лидери. 12 август в Карлови Вари Валтер Лобрихт. 15-17 август е а, тогава е румънска делегация от Николай Чаушеско, които обаче отказва да участват. На 17 а, август Янош Кадър също разговаря с Дубчек и става ясно, че не могат да постигнат своята цел. Затова на 20 срещу 21 август е задействана истинска гигантска армада, нея по-скоро армии, съединения, които нахлуват на територията на Чехословакия. Последните данни, на базата на документални проучвания, тук може би е мястото да кажа, че трябва да отдадем. Дължимото на огромния труд, който е свършил един български автор, Ангел, Ангел Филчев се казва, тази книга, която излезе буквално преди няколко седмици, 1968, смазването на прашката пролет. Неговите изследвания, той е завършил Карловия университет, човек, който знае чешки. Използвал е много архивни документи, изследвания, изобщо фундаментално изследване, което препоръчвам на всеки. Неговата оценка е, че 750 000 са мобилизираните в тази а, операция, тази инвазия, а, военни сили, около 5-6 танка. И тук а, големия казус е, че част от мероприятията на КГБ, които. Искат да подготвят почвата за тази инвазия, разпространяват пълната лъжа, че на границата на Чехословакия стояли готови западни сили, които трябвало да нахлуят, пък били подготвени складове с оръжие, тайници на територията на Чехословакия, че били подготвени за десантиране групи от командоси, които да подготвят. Отчленяването на Чехословакия от тъй наречения социалистически лагер. Всичко това е пълна измислица. Доказваме, пак казвам, всеки може да реши да си вярва в тези лъжи, но документалната истина е, че нищо подобно не е съществувало. Тъкмо обратното. Мобилизирани са съединения на Польша, на Унгария, на България. Румъния не участва. Между другото, доскоро се смяташе, че Германия не е участвала, но последни изследвания, включително в Русия, бяха издадени спомени на руски е, офицери и военнослужащи, които са участвали в инвазията. Те казват, че под шапката на е, Съветски Съединения са участвали и германски такива. Идеята официално Германия да не участва и да не прекрачи границата на Чехословакия, да не се направят лоши спомени с е, ситуацията от преди 30 години, когато следствие на Мюнхенското съглашение е проведен тъй наречения Аншлус или присъединяване на Чехословакия от национал-социалистическа Германия. Какво следва след тази инвазия и а, какъв е а, така резултата от погрома на прашката пролет в последната четвърта част на предаването. А сега новините по ТВ Европа, Радио Европа, новините сега.